Косата ми е много готина, но дали някой да не се погрижи за нея? Хем да ти е къса, хем обаче да ти изглежда, че ти е дълга. Точно така, и ако мога, аз така и се кефа да си седи леко назад с едно да си. Хубаво, но Да. аз което бих променил, сега ще променим прическата на Тодор генерално. От тази заоблена форма ще направим по-квадратна, по-плоска и по-машкарска прическа. Готова ли си за промяна? Готова съм. Как ме виждаш? Колко си готова за промяна? Не искам да оставам без коса. От 1 до 100? Да имам коса в края. По принцип хората първоначално са с леко недоверие, но след 20 на минути абсолютно се доверяват на всичко. А ти ще ми направиш прическа, която да ми отива на роклята, нали? Разбира се. Добре. Аз не правя прически, които да не отиват на рок. Да изглеждам красива. Не, ти си красива, ти си прекрасна, просто ще подчертаем това нещо. И когато ти го видиш, ще носиш роклята по друг начин. Но искам с токчета. Марто ме вдъхнови визията на вокала на Елен Фарм и му направих една чертичка, защото искаше тук отстрани, ама да не е като дюнерджия и затова по средата. А с вас? Като цяло съм готова за някаква промяна, вау. О, аз съм сигурна, че стилистите така ще се погрижат за нас, че дори ние самите няма да може да се познаем. Искам да изглеждам красива, подмладена и секси. Сега наобратно. Чакай, не си дигай главата. Не си вдигай главата. Сега бавно дигаме. Дигаме. 3, 2, 1. Оп. Леле! Нали каза дали ще има обем, дали ще има движение. Има ли? Има. Мамаре, аз едно не съм аз. Ти си? Ти си. Аз съм си. Леле, леле. Каква промяна. Много яко. Благодаря ви на двамата. И ние ти благодарим, че се възприемаш и ти харесва нашата Много ми промяна. харесва, да. Много. Много ми От харесва. 1 до 10. Адски много 100. Така, добре.